Реновирана и по-зелена зоологическа градина. Тази идея обедини десетки столичани, които помогнаха зоопаркът да бъде почистен и засадиха в новите клетки на големите котки над 500 дървета и храсти. Зоологическата градина винаги е била обект на всякакви доброволчески инициативи и реално погледнато се създаваме условия за по-доброто обитание на нашите големи котки. Съвсем скоро тук ще влязат в разширените си местообитания големите котки. Възрастните участваха с желание да помогнат мястото, което си спомнят от деца, да изглежда по-красиво и зелено. Смятаме, че е една прекрасна инициатива, с която можем да помогаме като граждани да развива нашия зоопарк, така или че сме израснали в него. Все пак сега може да допринесем с нещо. Просто децата се замесват в това хубаво, тях те познават животните и се чувстват много добре. Както и за самите хора, на родителите, да помогнем за нещо, което като малки сме били тук и сега се разраства. Децата пък дойдоха да помогнат от любов към животните. Искам да помагам и много обичам тигрите и за това. Много обичам животните и много искам да и помагам и на растенията, и на животните. С подкрепата на Столична община, инициативата «Когато станем 100 000, ще посадим гора» беше организатор на събитието. До сега благодарение на тях са засадени над 225 000 дървета, а активистите обещават зелените кампании да продължат и на есен. На хората, които се включиха, искам да им кажа едно много голямо благодаря. Благодаря ви от сърце, добри хора, че сте с нас. Какво по-хубаво от това на 1 май, Деня на труда, заедно да засадим живот с ръцете си и да направим по-хубав света, в който живеем. На хората, които не са успели да дойдат или не са разбрали, да им кажа, очаквайте ни отново на есен. На есен продължаваме с нашата национална залесителна кампания. Освен върху новите клетки на големите котки, в момента се работи и за създаването на цялостен план за реконструкция на зоопарка. Директорът обещава доброволческите инициативи да са част от промяната на зоологическата градина.